Добър вечер, уважаеми зрители! Добре сте дошли в първият епизод на най-великото предаване, премерващо сили между диамантите, умът и късмета. Тази вечер участника, който ще се опита да спечели сумата от 15 диаманта на стола на богатството, е Бай Колю. Как си, Коле? Здравейте! Много добре. Готов съм да спечеля голямата сума. Колко е тя? 15 диаманта, 15 въпроса. Добре. Освен да започваме, аз викам. Добре, нека започваме. Така, първо ще започнем с правилата на играта. Състои се от 15 въпроса, който въпрос носи по един диамант. Първа и единствена сигурна сума е на пети въпрос, 5 диаманта. Имаш на разположение 2 жокера, 50 на 50, използвай Google, като ще имаш на разположение 30 секунди. Ясно ли е всичко? Ясно е. Твоята игра в Стани богат започна! Така, първи въпрос. Коя ценност представлява разплащателно средство, наричано с жаргонната дума кинти? Отговор А. Златни кюлчета. Отговор Б. Необработени диаманти. Отговор С. Пари в обращение. Или отговор Д. Породисти крави. Коя ценност представлява тени диаманти? Не мисля, че е това. Златни кюлчета. Според мен коя ценност представлява разплащателно средство? Аз отговарям с отговор С, пари в обращение. Маркираме ли? Да, маркираме. Верен отговор. Ето ги втория въпрос. В коя част на главата браснарят може да оформи така нареченото катинарче? Отговор А. Върху бакенбардите. Отговор Б. Върху веждите. Отговор С. Около устата и брадата. Или отговор Д. Под теменната област. Да оформи катинарче под теменната... Аз отговарям с отговор С, около устата и брадата. Маркираме. Да. Верен отговор. Трети въпрос. Кой от уредите представлява дъска с 4 колела за празалене? Отговор А. Моноцикъл. Отговор Б. Лонгборд. Отговор С. Ролер. Отговор Д. Велоергометър. Велоергометър. Лонгборд, моноцикъл, ролер. Чите колела за пазаляне. Да. Моноцикъл. Има цикъл, така че да. Така че няма колела. Затова аз отговарям с отговор Б, лонгборд. Маркираме. Разбира се. Маркираме отговор Б, лонгборд. Да. Верен отговор. Така. Продължаваме към въпрос номер 4. В Париж го наричат пазар на бълхите, как му казваме ние? Отговор А. Мушмурок. Отговор Б. Таралясник. Отговор С. Будала. Отговор Д. Битак. Пазар на бълхите би представлявало пазар на нещо, което е или втора ръка, то сигурно би трябвало да е втора ръка, или нещо неизползвано и непотребно, което може да се използва за колекция. Таралясник е обида, така че не я изключваме. Мушмурок е прилагателно име, така че не го водиме като възможен отговор. Ако не сте чули, аз отбелязах отговор Да, Д, битак. Битак. Маркираме отговор Б, битак. Верен отговор. Добре. Въпрос номер 5. Как често се нарича текстът, написан в социалните мрежи? Отговор А. Вахта. Отговор Б. Пост. Отговор С. Наряд. Или отговор Д. Караул. Вахта, отговор А,
отговор С и отговор Д. За първи път чувам тези думи, а пост според мен е най-логичното нещо, защото като споделиш нещо, т.е. на английски пост, че споделяш някакво съобщение или изображение. Така че маркираме отговор Б, пост. Маркираме отговор Д, пост. Б. Отговор Б, пост. Верен отговор. Продължаваме напред. Въпрос номер 6. Кое устройство записва всички данни от полета на самолет? Зелена щайга, лилав шкаф, жълто чекмедже или черна кутия? Според мен е отговор Д, черна кутия. Маркираме ли? Да. Маркираме отговор Д, черна кутия. Верен отговор. Продължаваме напред. Въпрос за 8 диаманта. Коя японска фраза означава буквално 10 000 години и може да се преведе с пожеланието за много години? Отговор А. Сайонара. Отговор Б. Банзай. Отговор С. Аригато. Отговор Д. Коничуа. И може да се преведе с пожеланието за много години. Сега, сайонара е чао. Това си го знаеме. Аригато е благодаря. Така че и то не би трябвало да е. И остават два отговора. Банзай и коничуа. Коничуа. Коничуа е доста известен израз. Много хора. Това е може би много лесен израз в японски език. Един от най-използването от чуждестранните държави. Коничуа. Бих използвал Жокера си 30 секунди в Google. Ще ти кажа, приготви си Google, ще започна да пишеш, когато кажа ти си. Добре. Готово ли? Да. Ти си. Времето си изтече. Край. Сигурен съм, ще отговоря с отговор Б, банзай. Маркираме отговор Б, банзай. Да. Верен отговор. Въпрос номер 10. Какво все още сменя българинът 2 пъти годишно в последните уикенди на март и на октомври? Отговор А. Правителството. Отговор Б. Чаршафите. Отговор С. Телефонът. Или отговор Д. Часовото време. Така. Чаршафите и телефона. Тези двете със сигурност ги махаме. Правителството и часовото време. Какво все още сменя българинът 2 пъти годишно? Последните уикенди на март и на октомври. Аз бих отговорил часовото време, отговор Д. Маркираме отговор Д, часовото време. Да. Верен отговор! Продължаваме напред с въпрос номер 11. Основатели и собственици на коя компания са Лари Пейдж и Сергей Брин? Отговор А. Amazon. Отговор Б. Facebook. Отговор С. Microsoft. Или отговор Д. Google. Така. Основатели и собственици на коя компания? Така. Google Facebook със сигурност не са те. И Amazon не са. Microsoft или Google? Microsoft или Google? Лари Пейдж, Сергей Брин. Бих заложил на късмета си, според мен е Google. Отговор Д е Google. Маркираме отговор Д е Google. Да. Знаеш, че много обичам, когато
хората не използват жокери и рискуват на такива, на това ниво на въпросите. И за жалост, верен отговор. Продължаваме напред. Продължаваме напред с 12-ти въпрос. Отговор А. Хладилници. Отговор Б. Смартфони. Отговор С. Месо. Или отговор Д. Шоколадови продукти. Хладилници, смартфони, месо, шоколадови продукти. Отговора хладилници. Маркираме отговор А. Хладилници. Хладилниците съдържат фреони, които са главния компонент в климатиците и като цяло конфигурациите, които охлаждат нашия свят, нашите помещения. Смартфоните, единственото вредно нещо, което съдържат, е батерията, която е на основа с електрици. Шоколадовите продукти няма нищо вредно в тях, но при месото е доста по-сложно. И това е, че месото, когато дадено животно загине от човешка намеса, то изпуска много вредни за природата газови частици. И за жалост отговорът ти е грешен. Отговор С. Месо е верният отговор. Жалко, че се провали на 12-тия въпрос, но си тръгваш с първа сигурна сума 5 диаманта, така че нищо не си загубил. Радвам се, че беше в нашето предаване. И аз се радвам. И че най-вече премери сили с риска и с умът. И ще се видим следващия път, надявам се. Разбира се. Благодаря много. Другата седмица отново. Да.